В неделя ще правим паркур на... На центъра. На тортата. Торта. С прихме на острова. Прехме и Алекс Попов. Правихме на острова, сега на центъра. Сега на център. Ай, между другото се провали за това. Да кажа ли за това? Провали се на това. На острова. Не мога говори. Не мога говори. Час две на острова се провали. Ако искате час две на стадиона, да. На острова. Не, час три, да. Час три. Ако искате час три. Час трета на стадиона, деслайка на клипчето. Дай 100. Не, визика. А, давай 500. Не, 100 сигурно съм и трябва да прощу тъй. Тъй, 50 видят 100. Сигурно. Да. 10 лайка. А, чакай, не сме ли преди друг път клуба? Не, не сме. А в ония клип? Ония клип беше преди 10 години, брат. Дай, дай, продължаваме. Аре, това ни е оператор, ако ние ще правим паркур, това е оператор. Дай, хора. А, за това ръка съм само за паркур. Давай, давай, давай. Та ръка, ама яма оператор. Аре. Правим паркур. Хора, сега как ще кача тук? О, майко! Чайте! Ай, маняк, ти ще ми кажеш какво ще правя. Дай, дай, ти си прави там дебеля паркур, това е. Нека от тепа, много тежко това. Спомниш ли галенката как падна от плочата, бе? О, ай, там. Е, чак. Някъде, ей там хора. Ей там хора. Един приятел се отрепа на една плоча. Буквално е там, къде ви показах. Той падна от една... Той падна от една плоча, чакай сега. Аз никога не мога падна от плоча. Ти тъпли се, то плочата се виждам. Е, точно е там. Точно е и там. Той стоян сигурно ще покаже. Той се отрепа от плочата, чакайте. Той не той не умрял, ама той буквално се изтресва. Какво? Ще се качиш споко. Вижте колко на високо сме. Мен малко му притеснява тук да нападна. Ще ли как ще паднеш в лото? Така. Моля! Йо, йо, е там гледай. Как ще му я дадеш, бе? Ще слизаш ли? Не, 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 аз съм слизал. Майко, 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 тъпите хора са. А, тук е, тук е. Чакай, ле. Е, така съм близо, бе. Не мога да щупиш. Сега, китайския. Йонно. Хайде. Не е много страшно. Дай. Мамка ти лампочка. Е, така спрай. Та стойка, но яко, аз пак малко ще бъда оператор. Аз тук не скачам. Пичваме, аз тук ако правите тъмнело, аз е тук е скачува, бе. Не трябва да си направим тъмнело, бе. Ще кажем някой така не снимам, е така тук. Е тук, какво ще кажеш? Аз? Дай, аз. А ти тъп ли си, бе, трябва сме и трябва. Идва, идва, идва и тук. А, не, тук не. Мама ти дел! Мама ти дел! Тук не е тъмнел, тук не е, брат. Не, брат. Уй, късме, да. Не искам, Боже мой, жена. Вижте ти дебе! Тук е, за жалост, не може да си обръщам камерата. Къде е късаря телефон? Брат, това аз... Яш ми куреца. Яш кура на майка. Тей. Аре, аз ще кача. И ще банна ти си чуе. Аз не мога да се кача. Ти не можеш да качиш после, бе. Кой ти каза? Баба. Е, от тука.
Ти скачаш, мама. Стоян Петров Гейминг. Лайк да се качи. А! Е, най-накрая фокусира, дайте. Герой, дайте на там. Аре, аз продължавам с ангела там. Взяваме по-хуба. Какво? Ей, сега след малко ще ви покажем на каква почка. Преди имахме, преди нямахме хуба стойка, а сега имаме по-хуба стойка. Чакай. Е, няма! А ти имаш ли изобщо бе? Да. Е, гледайте, това прилича на Гошо на лайната, бате. И се врата скът най-големия. Ще види, доп, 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 доп. Е, няма се въобще, мамки! Е, сега тя. Аз съм гълъб! Давай! Аз съм гълъб! Ей, сега па! Аааа! Гълъб, гълъб! Си гълъба! Се спреш ли, бе? Убитай! Мама ти! Ей, сега па! Помож! Стояна е! Стига това, брат! Дай камерата! Брат, нема, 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 нема! Хайде! Маля, това е много сърдие, той бах ти ги беше хора. Хора, не се обнирайте за вас, не се обнирайте. Ами той без това не качва. Той качва не. Аре, идва, бе! Добре! И хора, ще бихме обисали с по... Щото е, бебеш, хор. Дай, дай се. Дай да покажем трика къде мога. Чай, чай, стой! Чай да дойда. Че не е лесно. А, малко ма, пена стой. Давай. Бро. Дай, дай, дай. Къде го обаря? Е, там, кара. Аз съм намекал, че ги не е там. Мръдни, мръдни, мръдни. Ето го. Къде е? Кара некъде. Той се скри. А, давай. Дай, дай да продължаваме с паркура. Ще ком ли след него е? Не. Ще правим паркур. Точно така. Дай. Дай от тука. Снапчат, някой ти писа. Стояне, дай за тъмнел. Ами, Алекс? Да се бе в газа. Дай да направи един тъмнел тук, аз много съм искал така. Добре, дай. Чей? Ка, иди ай там, иди ай там. Трябва да виждам и двамата. Иди ай там, иди ай там. Дай и двамата, трябва да кажем някой да снима. Няма, няма, ти ще се снимаш, ей там. Иди ай тук. Е тук е стъпила. Добре, ай там. Чайте си аз да се нагласа, мога го снимам. Е тук ли? Да. Готово! Слинките са готови. Сега... О, мамка, дай, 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 дай. Дръж, се отръпах. Моля, брат, как добре се отивах. Право в кръка. А, но не, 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 лесно да си оператор. Гадно да си оператор, знам. Е, тук падна гърло тук. Е, е, точно, е, точно и тази плъжка, хора. Това е да дойме да снима. Клипа вече стана... 10 минути. А, Гошката! А, Гошка! Ей, Георги! Чай, дай, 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 дай. Георги, ние сега снимаме, бе! Ние снимаме, видео, бе! А, смотри ми на публиката! И това е Гошто БГ, мога да се обидирате за Гошто БГ. Гошто БГ. Е, снимаме паркур!
Алекс се тръгна. Алекс се тръгна, ще те додука малко. Аре, продължаваме. Какво е бахна? Вау ли сте го? Малко. Аре, дайте, дайте. Гоше, това ще пропорна. Дайте там, не сме прежи там. Давай, чекай. Дай, Гошко, айде, ще прем бър. И хора, ето това е Гошко Баге. Да. Абонирайте се за канал. Абонирайте за Гошко Баге. Снимам го то с битаците, бе. Разкарал пазара. Да, точно, точно ето тук. Точно ето на тази. Отчупената плоча падна. Той, да, той буквално миналата година стъпна и се изтресе. Добре, че те се закрепили. Хора, скоча от тук на 200 абоната. Аз как... мога да скоча, ама обаче сега има лампички и затова. Не, бро, скачам от тук на 200 абоната, запомнете. Доста си е високо между дъга и някъде около 3-4 метра е. Така че ако падне, затроши целя. 200 абоната. 200 абоната. 200 абоната. Аз съм Джокови да ви видя тук. Защото аз минах от там с колата и аз съм там. Ето там трябва да седеме там долу, дайте. Къде е Алекс за врати? Алекс страна към гълбите. От тук 200 не стъпи. Най-накрая ще вие с Тиан, аз съм се виждал с Тиан, ама не съм се виждал с Тиан. Това беше яко. Гошка, иди. Гошка, чекни. Хайде, Гошка, дай. Гошка, дай. Върти камерата, ще слезме. Добре. Върти камерата, ще слезме. Добре. Дръж, дръж малко. Добре, спокойно, ще го кътна, аре. Ще кътна. Ангелата снима. Не, само снима. Само снима. Така. Дайте от тука. Той ангел ми да път как се разключи долу и си издума вода. Да? Да. Гошка, ти не снима. Гошка, не ли, гошка така. Да, аз не бих сгодна. Има опасен шанс да се пребия. Кой? А ето кога обаче? Аз може да пребия от тук. Смисъл. Ето горе, виж го. Как кара? Как кара тротинетка? Как кара? Видя ли го? Видя го? Тротка! Ей хора, това е Алекс, кара тротката. Хубава тротка си е. Тротка от така. Да, предполагам сте го видели, дайте. А, дали ще мога да се кача, Ангеле? Ще можеш. Това ме пикнеш! Поко кътля. Добре, съм. Съм, съм Петров Гимки, добре. Айде. Не, ще да казвам, бе, така нава, не. Айде да ти взиме. Айде да ти взиме. Хора, и сега ще видите как е от моята гледна точка да скочите от тук. Айде, прави малко. Три. Две. Какво става сега? Нищо. Ще прави малко. Мръд, сега са... Сега ма бъс. Не, не искам аз да държа. Мръди. Аз ще претукам тук. Ще претукам, съм гора. Пате, да, да че ме е страх сега? Да, не гошка това. Аре, гошка, дръж. Е така. Не за първи път липам стик, брат. Ей, ние да го правим малко, бе. Ние ще го правим. Е, нашите. Дайте там, да си ги трябва при. Опа! Айде, седай! Да го направим всички тендър. Давай да го направим. Дирк, ще можеш сега? Дръж, да. Просто трябва да вземеш камера.
Acum cum apoi? Fără ce trei idiota, prasfăr. Da, și zic că da. Nu guvernul că sunt zic. Nu guvernul că sunt zic. Haide, hora, da. Da, dai seama tot că nu stiu, mă. Da, dai seama tot. Ce-ți ce ai de ce mai acum cu mucen ce cu mine? Ca da sa, va, ca zo. Woo! Michael. Da, da, da. Ia. Ia. Haide, dai. Гошка, внимай, что почешь, ты же мы про бур. Значит, сега сам там и ще отида ето там. 3 Чао!